тази история е доказателство, че колкото и да е трудно, колкото и да е невъзможно, ако не спираш да имаш вяра, нещата рано или късно му ще се получат. Този човек е роден на 17 януари 1962 година в Нюмаркет, Онтарио, Канада. Той е най-малкото дете от семейството от 4-те деца на джаз изпълнителя Пърси и майка му Кей. Двамата имат труден брак, като тя страда от депресия и параноя. Неговото детство не е никак леко, дори има периоди, в които семейството живее в колата си. Въпреки това, те забелязват, че най-младото им дете е най-лудо от всички, като много често имитира различни хора, разказва смешки и специално баща му го подкрепя изключително много. Интересно е, че когато е малък, му купуват домашен любимец Мишка. До момента, в който той не се усеща, че всъщност майка му я побиват тръпки и разбира се, решава да пусне мишката на свобода из цялата къща. След това е изпратен в стаята си и е наказан, но за него това не представлява проблем, тъй като до леглото си имал огледалце, на което прекарвал часове наред, правейки смешни физиономии и упражнявайки имитациите си. Само на 10 години пише писмо до шоуто на Керол Бърнат, като казва, че вече е специалист по имитациите и иска да участва. Хуморът го вдъхновява. Майка му страда от хипохондрия и на него се пада от време на време да я развеселява. Той иска да помогне на майка си в трудните моменти и тежката депресия, в която тя постоянно изпада. Смехът е единственото лекарство, което той знае. В основното училище той много бързо става приятел с всички, защото е много забавен и обикновено е центъра на вниманието. Но там е тънкият момент. Не си мислете, че когато е бил малък го е правил, за да се фука и да бъде центъра на вниманието, а просто го е правил истински и от сърце. Все пак веднъж нещата отишли извън контрол и той счупил чина, като си заврял главата вътре и му паднал единия зъб. Въпреки това, той не е от децата, които излизат често навън и са по улиците, а точно обратното. Цялото свободно време е прекарал пред телевизора и гледа любимите си актьори. Франк Горшин, Джимми Стюарт, Джон Уейн и други. Той ги изследва много внимателно, за да може да им влезне буквално в кожата и да ги изиграе. Също така, често имитира баба и дядо си и всички се спуквали от смях. Въпреки, че баща му си намира работа като счетоводител, семейството продължава да живее бедно и тежко. Малкото момче мечтае да има свое собствено колело и един ден като по чудо печели състезание, в което казва, че не помни да се е записвал, но понеже постоянно си го е представил, е познайте, печели колело. Имитациите му стават все по-добри и по-добри, докато не се учи перфектно да имитира гласовете и движенията на Елвис Пресли и Том Джонс. Тогава изпраща отново писмо с резюме до Керол Бърнат с надеждата, че ще бъде забелязан. Въпреки, че не получава отговор обратно, той успява да се изключи сделка с учителя от 7-ми клас в училището в Бърлингтън, където той му позволява да излиза отпред пред целия клас на края на всеки учебен ден и да прави това, което може най-добре. От негова страна пък той обещал да не разсейва и да не пречи на класа по време на учебните часове. Когато е на 12 години, баща му е уволнен от работата си и нещата стават от лоши, доста по-лоши. Търсейки какво да прави, баща му вижда реклама за стендъп комеди в Торонто. Това е шансът на цялото семейство. Те знаят големия потенциал на своето дете и го подготвят за голямото представление всеки ден. Успяват да го здобият с жълт костюм и баща му започва да му помага със сценария. Интересното е, че когато се качва на сцената и играе пред малко по-възрастна аудитория, не става това, което очакваме. Усвиркват го и дори успяват да съборят момчето от сцената. И така всичките надежди на семейството, малкото момче да е техния спасител, отишли в кофата за боклук. Отчаян от събитията, баща му успява да договори сделка за цялото семейство. Те живеят и работят във фабриката Titan Wheels, като баща му е пазач, а децата и майката чистят тоалетни и мият помещения и тогава малкото момче губи надежда за своите мечти. Започва да вижда света като едно мрачно място и много често се натъжава. Естествено, успехът му в училище се влошава и той дори напуска. Тогава говори с баща си, който му казва: можеш да се провалиш това, което не искаш, така че по-добре пробвай това, което обичаш. И така той решава да се върне в комедийния клуб в Торонто, но този път категорично заявява пред себе си, че ще играе само тези неща, в които е най-добър. И в онази вечер той ги разбива.
започва да прави представления много често и хората започват да го разпознават. Не след дълго семейството му се измъква от дупката, в която се намира, и решава да живее във вана си, отколкото в мизерната фабрика. Всички започват да питат кое е това момче, което прави тези невероятни имитации. Една от вечерите Робин Уилям също гледа на живо и е много впечатлен. През следващите няколко години той става от новото хлапе, което никой не познаваше, до едно от най-големите имена в канадската комедия. Тогава той успява да си позволи да се премести със семейството си в апартамент в Торонто. Той е забелязан от Родни Дейнджърфилд, като той го кара в Лас Вегас, и там нещата наистина се променят. Въпреки това не се задържа дълго време там и се мести в Холивуд, където започва да играе в The Comedy Store, и през 1982 година се появява в телевизионното предаване An Evening at the Improv. Въпреки популярността си като стендъп комик, той решава, че иска да тръгне по пътеката на киното и телевизията. През 1984 година е избран за главна роля в ситкома The Duck Factory. Въпреки това резултатите ни били добри и шоуто няма втори сезон. Интересното е, че на него му омръзва да прави имитация след имитация и започва да излиза на сцената без абсолютно никаква подготовка. Без сценарий, и нивото, вместо да му падне, се вдигнало още повече. Намира нови ментори, сред които Клинт Иствуд и Сам Кинисън, като продължава да разбива публиката от смях вечер след вечер, без никаква подготовка и без имитации. По това време той преживява една от най-големите трагедии в живота си. Неговата скъпа майка умира, но от друга страна той намира първата си голяма любов, Мелиса, като двамата се женят и тя дори забременява. По това време той мечтае още повече. Карайки своята стара Тойота, си мисли за бъдещето и това, което иска да постигне на сцената. Тогава сам си пише чек за 10 милиона долара за извършени услуги с дата на Деня на благодарността през 1995. Напълно луд, нали? Не щеш ли нещата започнали лека по лека да си идват на мястото? Той играе поддържаща роля в Earth Girls Are Easy, като се сближава с братята Wayans, които по това време подготвят ново шоу за Fox с заглавието In Living Color. Както се досещате, той участва и става още по-популярен. Стига до момент, в който е аплодиран още преди да се качи на сцената. 1994 е неговата година. Един продуцент отдавна иска да го вземе за главната роля на филма Pet Detective, но той не го усещал. Освен, разбира се, ако не му било позволено малко да попипне сценария. По време на снимките на филма, връзката му с Мелиса започва да се разпада поради причината, че тя не може да се справи с това, което той щял да се превърне. Също така, баща му умира от рак и Алцхаймер. На погребението на баща си той погребва с него и чекът за 10 милиона, който сам си бе написал. Айс Вентура, Маската, От глупав по-глупав, трите филма в една и съща година. Той просто не се спира. Получава първата си номинация за Златен глобус за най-добър актьор. Филмите изкарват общо над 700 милиона в световен мащаб и неговият чек е за 12 милиона и половина. С 2 милиона и половина повече, отколкото той си беше написал няколко години по-рано. Участва в Батман завинаги, Лъжлото, Шоуто на Труман, Човек на луната, Маджестик, Блясъка на чистия ум, Гринч и други. И така момчето, което чистеше тоалетни и правеше имитации в стаята си, когато беше наказан и си написа сам чек за 10 милиона, получава своята звезда на славата, участва в над 59 филма и печели купища награди. Неговото име? Джим Кери. Животът не се случва на вас, той се случва заради вас. Ние не сме аватарите, които създаваме. Ние не сме картинките от филмовата лента. Ние сме светлината, която проблясва. И всичко друго е просто дим и огледални завеси, разсейващи, но не истински, завладяващи. Моите основни правила в живота. Първо, помни, че ако те преследва усещането, животът ми върви не както трябва, не правя това, което трябва да правя, всички ще те използват за изтривалка. Второ, никога не се вземай прекалено на сериозно. Когато с агента ми, моя адвокат и двама менеджери договаряхме хонорара ми за кабелджията, което се случваше от дома, всички бяха пременени в бели халати в стил Айс Вентура.
Когато снимах Айс Вентура, това беше най-щастливото време в моя живот. В същото време и най-трудното. Започнаха проблемите с жена ми. В известен смисъл ме спаси това, че съм комик. Спаси ме това, че гледах на живота с чувство за хумор. Виждах през страданието. Много ми се иска хората да могат да осъзнаят, че никога няма да намерят душевно равновесие в своите стремежи и богатство и слава. Всичко, което получаваме в живота, изгнива и се разпада на малки къщчета. От нас остава само това, което е било в сърцето ни. Влиянието, което оказваме на другите, е най-ценната ни валута. Не трябва да се страхувате от нищо. Страхът присъства в живота, но само вие решавате доколко ще ви влияе. Може да прекарате целия си живот, мислейки за това какво би могло да се случи и непрекъснато да живеете в бъдещето. Но важно е само това, което се случва тук и сега. Важни са тези решения, които взимаме точно в този момент. Джим е един от най-големите комици в историята и той наистина вдъхновява. Човек, който се е усмихвал в най-тежките си периоди. Човек, който се е смеял тогава, когато му се е плачело. Той казва: изберете любовта и никога не позволявайте на страха да ви обърне срещу вашето игриво сърце. Кажете ми кой е любимият ви филм с Джим Кери, ще се радвам да го напишете долу като коментар и да споделите това видео с ваш приятел, за да му покажем една друга гледна точка. Абонирайте се за канала, ако още не сте се присъединили към семейството, натиснете камбанката, пазете се, обичайте се, аз съм Чоко и както винаги, до следващия път.